Поздравът е много специално за Коста от село Бресница, като му желаем много здраве, много щастие, много късмет, много успехи и с коня за 8 бона да е най-напред. Поздрав от неговата прекрасна майка Албена и неговият прекрасен баща Петър. Коня му е 8 бона, къщата 2-3 милиона. Поздрав за Коста, шампиона, той е царя на купона. Коста шампионо, свързия конка Панамера. Той е царя на купона, в него е милиона. Поздрав за Коста шампионо, свързия конка Панамера. Коня му е 8 бона, къщата 2-3 милиона. Поздрав за Коста шампиона, той е царя на купона. Коня му е 8 бона, къщата 2-3 милиона. Поздрав за Коста шампиона, той е краля на купона. Жена за милиони, майка баща за трилиони. Дечицата само живота, коня поценен от банкнота. Има жена за милиони, майка баща за трилиони. Дечицата само живота, коня поценен от банкнота. Коня му е 8 бона, къщата 2-3 милиона. Поздрав за Коста шампиона, той е царя на купона. Коня му е 8 бона, къщата 2-3 милиона. Поздрав за Коста шампиона, той е краля на купона.